Добре дошли в третата фаза. Това е push-pull-legs фаза, leg split. Първото упражнение за днес е клек, пълен клек. Изпълняваме 3 серии. Първата е 12, втората 10, третата 8 повторения. 2 минути почивка между сериите. Дай само да не се нахваш напред. Следващото упражнение е преден клек. Изпълняваме 3 серии. Първата е 12, втората 10, третата 8 повторения. Минута почивка между сериите. Това упражнение е също много добро за изграждане на мускулна маса на краката. Само че то, за разлика от стандартния клек, набляга повече, натоварва повече предното бедро. Значи изпълнението е доста специфично и трудно, затова начинаещите препоръчвам да стартират с по-леки килограми. Сега ще ви покажем изпълнението. Значи гърба постоянно трябва да е изправен, за да може да балансираме и да държим щангата. Добре. Също така ръцете трябва да се дигнат и нагоре. Окей. Погледа винаги е напред. Напред и нагоре. Окей. Добре. Още. Да, можеш още две. Дай последно. Дай, бутай. Добре. Следващото упражнение е бедрено сгъване за задната част на бедрото. Изпълняваме 3 серии по 10 повторения с 1 минута почивка между сериите. Целта е да работим с максимална амплитуда. Сгъваме до края. Разгъваме също до края. Добре. Напреги краката на контра, на обратно. Така. По този начин съкращаваме още повече задното бедро. Следващото упражнение е бедрено разгъване. Работиме за предната част на крака, за квадрицепса. Това е изолирано упражнение.
и изпълняваме 3 серии по 10 повторения с минута почивка между сериите. Това, което искам да отбележа, е, че горе, в горната фаза, задържаме пак за по една секунда, за максимална контракция. Позицията на краката е стандартна. Значи, ако пръстите на краката са навън, работиме повече за вътрешната част на бедрото. Ако са по-прибрани, работиме за външната. При нас позицията е стандартна, значи краката са успоредни. Добре, започваме. Виждате горе, задържаме за по една секунда. Следващото упражнение за прасец, повдигане на пръсти на калф машина, 4 серии по 15 повторения, 45 секунди почивка между сериите. Отново редуваме двете позиции на краката всяка серия. Добре, почваме. Следващото упражнение е повдигане на краката за корем. Правиме 3 серии до отка с 20 секунди почивки между сериите. По-бавно. Добре. Не чак толкова. По-бавно. Като за финал днес изпълняваме 3 сет за корем. Това означава, че изпълняваме 3 упражнения, едно след друго, без почивка. Първото упражнение е airbike, следващото упражнение е повдигане на краката и за финал правиме планк. Значи изпълняваме 3 серии с почивка между сериите 45 секунди. Почивката е след като направим 3-те упражнения, тогава почиваме. Добре, готови сме. Виждате изпълнението на първото упражнение. Това е да не отлепяме гръбнака. Добре. Правим го до отказ.
преминаваме към второто упражнение. Тук искам да отбележа, ръцете са отдолу. Значи, още по-отдолу може да ги вкараш ръцете. Стремиш да държиме гърба залепен през цялото време. Тук не дигаме краката прекалено нагоре. Стремиме да държиме коремните мускули постоянно в напрежение. Преминаваме към последното упражнение, план. Добре. Ръцете малко по-напред. Малко по-напред. Добре. И така държиме колкото можем. До отказ. Да, ръцете още малко по-напред. Добре. Добре. С това завършихме push-pull legs фазата, третата фаза. И би трябвало сме вече да сте готови да преминете към един професионален 4-дневен сплит. Подгответе се добре, защото тренировките ще станат още по-тежки.